И към електронните винетки. АПИ обяви, че ако потребители са платили няколко пъти винетка за едно и също превозно средство и с един и същ период на валидност, трябва отново да се обърнат директно към Агенцията за възстановяване на надзетата сума. Необходимо е да се изпрати заявление в свободен текст, адресирано до управителния съвет на Агенция Пътна инфраструктура. В него трябва да бъде уточнена и следната допълнителна информация. Ако плащането е картово или по банков път, трябва да се напише регистрационният номер на автомобила, платежния номер, както и откъде е закупена електронната винетка. Ако закупуването е извършено през терминал за самообслужване, се посочва обекта, в който се намира. При плащане в брой е нужна само разписка. След постъпване на заявлението в рамките на 30 дни, надвзетите пари ще бъдат върнати. Заявителят трябва да посочи и банкова сметка, на която да му бъдат възстановени парите.